Добър ден на зрителите и читателите на lifenews.bg. Продължава нашата съвместна рубрика с btrspspace.bg, онлайн платформата, която е в услуга не само на средния и дребния бизнес, както ви разказахме в първите наши предавания, но и на обикновения граждан, обикновения човек, който всекидневно се сблъсква с различни проблеми, свързани с бюрокрацията, държавни институции, монополи и така нататък. Надявам се, че вече сте наясно какво предлага тази платформа btrsppace.bg. Днес наш гост е Калин Диков от проектантско бюро Елит Студио, който също е сред партньорите на btrsppace.bg. Добре дошъл в студиото на Life News. Благодаря за поканата. Да започнем от там. В съвременната действителност обръщат ли внимание хората на това колко е важно проектирането и въобще разкажете с какво вие може да бъдете полезни, така че всеки да получи съответно своя по-качествен дом на по-ниска цена и така нататък? Това е много лек, но много обширен въпрос. Хиляди пъти сме го коментирали с инвеститори, с граждани, защото инвеститора може да не е с цел печалба, да прави неща за собствени нужди, че да си направи къща или интериор или заведение. Но, за съжаление, все пак аз практикувам вече от, колкото и да ми е неудобно да го кажа, от 30 години. Оказва се, че много малко, да не кажа единици, са инвеститорите, които обръщат достатъчно голямо внимание на това, че проектът трябва да е добър, трябва да е качествен и трябва да е изпипан от всякъде. До известна степен ролята на архитекта, тъй като аз съм архитект, примерно както има един симфоничен оркестър и той, ако няма диригент, може да си свири... Фалшиво. Не само фалшиво, всеки може да си свири вярно, обаче в крайна сметка ефекта да не е добър. Общо взето нашата роля в този процес е най-голяма и за съжаление много хора смятат, че ние приключваме с това, когато проектът е готов. Аз винаги съм твърдял, че ние сме до края, т.е. от поръчката от белия лист до рязането на лентата, до крайния ефект, т.е. до сградата готова. И нашата роля е такава, че можем, ако дадем некачествен продукт и да оскъпиме строителството, което според мен е малката беля, но по-голямата беля да се направи до известна степен непродаваемо. Тоест, добрият проект е гаранция за добра реализация. Това е много важен елемент и в времето на така наречения голям бум във всичко, както и бума в строителството, когато беше, реално почти никой не обръщаше внимание на качеството на проекта, защото всичко се продаваше. В последните няколко години, 5-6, до известна степен започна да се обръща внимание на това, че на тия три елемента, които са важни, т.е. добра локация, бих казал с по-силна дума, топ локация. Добър проект, пак бих казал с по-силна дума, отличен проект и качествено изпълнение. Тия три неща реално определят успеха на инвестицията. Тоест мога да се каже, че кризата в строителството е била до някъде за добро, за да се повиши качеството на новите сгради. Така малко като... Спорен въпрос е. Да, някой казва, това е един вид катарзиса на строителния пазар. Но в крайна сметка се оказва, че практически това нещо, целият този бум, който беше, той беше заради това, че по това време, не само в България, в целия свят, просто имаше един подем и се вадеха пари от всичко. И ако превключиме на една подтема какъв е бил пазара тогава и какъв е сега, значи аз като ви го кажа, вие много добре ще го разберете.
5, 6, 7 година пазара беше в 3 основни пункта. Значи, на първо място беше пазаруването с инвестиционна цел. Тоест аз днеска купувам един обект, независимо дали е жилище, офис, хотел или цяла сграда, с идеята, че всяка година цената му се дига. Тоест аз ако заложа 10 единици условно, имам, благодарение на наблюдението на пазара, гаранцията, че след 2 години ще взема 20 единици. Да. Тоест за мен инвестицията е важна. Значи, това е първо. Второто, купуваш се също с инвестиционна цел, но от по-дребния купувач, който върви му бизнеса, изкарал е примерно 50-100 хиляди, няма какво да ги прави, решава да купи един имот, който да го дава под наем. Тоест, този имот му носи един дивиденд. А в същото време той си е наместил парите, т.е. парите, които не са му необходими, няма смисъл да стоят някъде в банка, тъй като тогава бяха нивата много ниски. Да. И третия сегмент, това беше за лична употреба. Върви ми бизнеса, спечелил съм пари, живея в панелка, искам да смена. Стандарта ми се е дигнал. Като един подпункт на този вторичен пазар, на този пазар за собствени цели, беше вторичният. Тоест, панелката ми, ако е в младост, по това време беше 800-900-1000 евро на квадратен метър. А 1500-600 мога да си взема вече много по-класно. Тоест, продавам старото жилище и купувам ново. И реално всичкото това, като го събереш, се получаваш един много добър пазар, който обхваща абсолютно цялата гама на потребление. И затова, независимо къде строиш, дали на центъра на София, дали в Хаджи Димитър или в Връбница, ти реално продаваш. Какво се случва сега? Сега реално пазара се е свел основно и само, бих казал, на личното потребление. Тоест никой не разчита, че ще се дигне цената за спечели. Това, което показва статистиката е, че не само, че не се дига, ами напротив, бележи ни постоянно проценти надолу. Надолу, нагоре, но в никакъв случай рязко нагоре. Второто нещо е, че в това търсене днешното на пазара се търсят изключително качествени неща. Тоест, вече ниския и средния сегмент са общо взето тотален аут. Средният сегмент върви в обекти, които се строят в близост, но близост, непосредствена близост. Да речем не повече от 100-200 метра пеша от метростанции. Добре, това нещо на състояние на пазара дава ли шанс на добрите проектантски фирми да спечелят? Тоест да се наложи на пазара? Започнах отдалече. Да. Което, всичкото това нещо, което ви казвам, върви към качествен проект. Но независимо от всичко, дори и сега се вижда, че много неща, които се правят на топ места, няма да цитирам примери, защото не е добре нито за инвеститорите, нито за колегите, на топ места, които просто не върват. И дори и със скъпо изпълнение. И то благодарение на калпавия проект. Тоест, добрият проект, ако може да обясните на нашите зрители, какви точно предимства чисто фактически има? Тоест, аз разбрах, че ако е по-хубав проекта, могат да се спестят пари после от изолация, от различни неща. Тоест, да се окаже, че дори малко повече пари да се дадат за проекта, след това се спестяват пари при изпълнение. Аз бих го формулирал това по обратния път. Това, което може да спестиш от добрия проект, в никакъв случай не е голямата печалба за инвеститора. Но това, което може да получи той чрез повишаване цената на продукта, това е голямата печалба. Сега, примерно, да говорим в цифри. В момента пазара на проекта, комплексен проект с абсолютно всичко. Всички специалности, архитектура, конструкции, електро, ВиК, ОВИ, т.е. всичко, което е необходимо за един инвестиционен проект, варира в едни много широки граници. От 5 до 15 евро на квадратен метър. Това е една мярка, която аз винаги съм бил против, но за съжаление това от времето на
първоначалното развитие на предприемачеството от 90-те години се е установило като някаква мярка и всички работят на квадратен метър. И ви давам един елементарен пример. Една сграда 5000 квадрата. Ако цената вземеме минималната и максималната, разликата е 10 евро, нали, от 5 до 15. На квадрат, да. Тоест, от ефтиния до най-скъпия проектант на 5000 квадрата инвеститора ще загуби условно. Ще даде повече 50 хиляди. 50 хиляди евро. Но ако проектът му е достатъчно добър, на тия 5000 квадрата, ако средната продажна цена примерно е 700 евро, а той продава на 800, и сметката е малко по-различна. 5000 по 100 са 500 хиляди за едни 50, които ще даде повече. А какъв е критерия за това дали един проект е добър, много добър, отличен и така нататък? Как става, може би, самото оценяване? За съжаление, много лично е това. Значи, всеки инвеститор си има някакви собствени виждания и той се консултира обикновено на маса, обикновено с приятели, като нали, приятелите в последните години, откакто така се разви много частния бизнес, са вече така доста поляризирани. Една част от приятелите са наистина приятели и искат да помогнат, другата гледат как евентуално могат да му намажат ските и да го пуснат да сгафи и след това се радват, сега виж, той затъна. Така че, когато един инвеститор иска да направи качествен и продаваем продукт, тия двете неща върват едно с друго заедно. Защото ако не е качествен, няма да е продаваем. Той от самото начало трябва да си избере екип, с който да работи. Много пъти съм имал случаи, в които идват хора, договаряме се нещо, цената казва, че им е висока, отиват си, идват след 1 или 2 години, вече започнали някакво строителство и моля ти се, помогни, дай нещо да преработим, защото това чудо просто не става и не се продава. И вече почваме да мажеме нещата, да видим от дефекта да направим някакъв ефект, за да може да подобриме. Така че това, което бих изказал аз като мнение, рядко си позволявам да съветваме, от самото начало, дори преди да се придобие местото, ако се купува, или преди да се направят договори с собственици за обезщетение, първият човек, с който трябва да си комуникира предприемач, това е архитект. Добре, как конкретно може да стане, говорим и за вашето сътрудничество с btrspace.bg, да кажем, появява се инвеститор, който иска от тях да го свържат с добро архитектурно бюро или там, как се казва, фирма за изготвяне на проекта. Вие, първо, може ли да го посъветвате или да му помогнете, защото е ясно, че той се сблъсква и с много бюрократични трудности, там издавания на виза, разрешение за строеж и така нататък. Въобще, какъв е механизма, ако клиент на bspace.bg иска да свържи с вас, какво бихте го посъветвали? Механизмът е много лесен. Значи, лицето на един архитект като име и на едно архитектурно бюро като фирма, това е нещата, които са направени и реализирани. Не случайно добавям и реализирани, защото... Обектите, които са налични, могат да се видят, де факто. Да. Повече от това, мисля, че няма смисъл по-голяма реклама от това да видят, че първо е направено и второ е реализирано. Аз много наблягам на думата реализация, защото има много красиви неща с много красиви черупки, които вътре просто не са добре направени, по този повод не са реализирани. Да, ти го виждаш статуя. Непродаваемо, както се казва. Да. Така че нашето изкуство е доста прагматично. Това, че правиме нещо, което е така стойностно в добрия смисъл и остава години, да не кажа стотици години след нас, то е продукт, то трябва да се реализира. То не е произведение на изкуството да го вземеш и от тук да го преместиш в другата стая. То стои там, където е. А съществува ли наистина такива големи пречки при реализацията на проекти? Какво е вашето наблюдение в последните години? Какво да ви кажа, че всички реват от администрацията. Аз в никакъв случай не искам да
кажа, че съм много доволен. Но такава бюрокрация, администрация има във всяка една държава по света. Естествено, има някои неща, които трябва да ги знаеш, трябва да знаеш къде да отидеш, какво да направиш. В крайна сметка, една от най-модерните професии от 20 години, това, което учат младежите, което питаш, се учи мениджмънт. Значи, един архитект, аз пак с това започнах за оркестъра, той не може да бъде само архитект. Той трябва да менажира целият процес. А част от процеса е административното обслужване. И ти, ако не го знаеш, келфайдати и за красотите, които правиш, като не можеш да си ги защитиш един вид. Така че аз съм твърд привърженик на това, че архитекта, който е водещ в проектирането, трябва да бъде и добър мениджър. И аз за курьоз ще ви кажа, много хора ме питат, що работиш събота и неделя. Общо взето аз събота и неделя работя това, което ми е кеф, а през седмицата на 90% се занимавам с организация, като в тази организация включвам и самото участие в проектирането на това, което аз го правя събота и неделя, тогава, когато никой друг не работи. Добре, вие казвате, че сте от 30 години в тази сфера, но може би като във всяка една, колкото и да е добър един архитект, трябва да се усъвършенства. Вие гледате ли, да кажем, чуждия пример по света, какво се прави? Оттам ли идва надграждането? И в тази връзка, като имате поглед, българските архитекти на какво ниво са спрямо Европа и света? В никакъв случай не ви казвам, че са на по-долно, по-лошо ниво. Напротив, аз в частния бизнес работя от 92 година и трета някъде, значи 20 години. И при мене са работили много архитекти, които са завършили и тук, и в България, и в Германия съм имал хора, в Франция, в Дания, в Щатите. В никакъв случай не бих казал, че старта е различен. Значи, тоест България дава добро обучение за архитекти цяло? Според мен да. Според мен да, включително и сина ми, който завърши преди 3 години, си завърши архитектура в България. В тази връзка, пак да повторя, по принцип за усъвършенстване, гледате ли чужди проекти? Значи, от какво се учите пак да те? Винаги няма човек, който да е нали, в неговата професия да е върха и никой да не може да го надскочи. Най-малкото, за да можеш да видиш къде си ти, трябва да видиш какво правят другите. В някои случаи неща, които си ги мислил или сте минали през главата и ги видиш, естествено, че за мен няма нищо лошо, нито порочно да използваш. Да. Значи, копирането е да вземеш и да го прекопираш на ксерокса. Нали? Докато използването на някои неща, които са добри, това не е копиране. Аз ще ви кажа един куриозен случай. Правихме един обект, в който в търговската част е много голям, просто витаеше ми в главата, правихме им 3D-та, покрива да бъде като басейн, в смисъл 10 см водичка. И така и не искаха да го направят. Една година след това го видях в един мол в Шанхай. Значи била правилна идеята. Да, уникално е просто. Ако го бях видял преди това, аз щях да изрова нещата и да им покажа, че това нещо го има. И дето се казва, някои от тия детайли, защото много е важно, когато имаш вода на покрива, тя да си остане там, да не тръгне надолу. Да. Това, което тях най-много ги притесняваше. Но поради липсата на тази информация, с която аз мога да си подкрепя идеята, те просто не се съгласиха. Те все пак са инвеститори, не може да им наложите на стоп. Не мога, да. А тук е важен въпрос, който касае доста хора, да не кажа всички. В България, може би малко бяхме занамерили опасността от земетресение, но това, което случи преди 2 години в Перник, т.е. ние сме уязвими. В това отношение, взимат ли сега мерки за антиземетръсно проектирането? В смисъл, как стоят нещата в момента?
Мерки за земетръс се взимат от 86-та година. Тоест... След второто голямо земетресение в Стражица Попово, тогава излезна наредбата за земетръса, която всъщност няколко пъти, мисля, че преди 2 години още по-тежка стана като изисквания към смятането на конструкциите. Така че аз си мисля, че това, което е правено като ново строителство, бих казал, че не е опасно. Значи ние смятаме сградите на най-високата степен на земетръс, 9-та, която изобщо е възможно да се прави. И съответно при съответното изпълнение това трябва задължително да се спазва? Ами вижте, по принцип самите норми са примерно с 20-25% завишени. Конструктора, строителният инженер, който смята конструкцията, той образно казано си върже гащите, слага и той нещо от себе си, за да е сигурен. Тоест, за мен 50% е отгоре сигурността върху проект. Сега строителя трябва всичко да му е калпало. И желязото, и бетона, и да обърка и проекта, за да се получи нещо, което да не е устойчиво. Сега, вие казвате за Перник и какво стана в Италия. Само, че там изпопадаха сградите, които са строени 15 век. Всичките ги изрина. Да. Какво стана в Перник? Какво стана? Само старите къщи. Само къщи, дето са строени с каквото има. С кирпич на времето. Така че нови сгради, строени след 86-та година, аз смятам, че абсурд е да има някакъв сериозен проект. Естествено, зависи от Боже да няма, да. степента, но това, което е било най-високо в България, мисля, че в Чирпан някъде около 7, аз за себе си съм убеден, че би трябвало да издържат. Това звучи доста успокоително, дано... Аз не съм последна инстанция, но това е моето мнение. И така да обобщиме всъщност вашето послание към всички така бъдещи инвеститори, когато се вземат с някакъв проект. Това, с което започва. Не само бъдещи и сегашни. Да. И доверявайте се на архитектите и изобщо... Не пестете пари от проекти, както казахте. Това, мисля, че доста дълго казвах. Обобщение днес. Да, и то е факт. Така че 3 са нещата. Изберете си добър проектант, изберете си хубава локация на проекта, който искате да реализирате и го изпълнявайте качествено и ще имате успех. И разбира се, свържете се с btrspace.bg, които да ви насочат към най-добрите професионалисти, не само в тази област, но и в кадастър и във всичко останало, нещо, за което говорихме в миналите предавания. Това беше за днес. Благодаря на архитект Диков за неговото гостуване. Надявам се, че сме били от полза на нашите зрители и читатели.